Здравейте всички! Аз съм Добрин Добрев. Сега ще си поговорим малко за Баба Алино и всички подобни схеми в България последните 20 години. Както много от вас знаят, вече 17 години българската държава ме преследва по целия свят. Води ми дела, унищожава компаниите ми, унищожава ми, ако може, бизнеса ми навън, чрез най-различни похвати, които разкривам в видеята, които правя и постовете в социалните медии, които създавам. И с някакви злободневни теми, случващи се в България, се опитвам да ви осветлявам методите и действията на тези, които управляват държавата по един безобразен начин. Това, което аз ще ви казвам, не са далавери на богати, не са неща, които не ви засяга, защото пряко стига до вашия джоб. Това, че някаква банка и някакъв украинец са построили цял незаконен комплекс, това, че цялата държава се изсипа срещу кмета Иванчева едно време и другия кмет Коцев. Сега, да, вас не ви засяга лично, но в последствие вашите данъци се вдигат, в последствие вашите пенсии се намаляват и вие казвате каква е връзката. Аз като специалист в финанси, счетоводство и търговия ще си позволя да направя един анализ с този огромен незаконен град, който изникна в Варна и който просто е поредния такъв случай, но просто е много голям и по някаква причина изникна от нищото. Както виждате и както и разбрахте, в случая са замесени страшно много инстанции, замесен е ДАНС, замесен е РИОСВ, нотариуси, банки и към днешна дата, вече месец, откакто всичко е толкова публично, няма нито един задържан. Както знаете, в моя случай също са замесени данъчни, също са замесени страшно много съдилища, Кърджалийски съд, Пловдивски съд, Кърджалийска прокуратура, Кърджалийски данъчни, Софийска прокуратура, специализирана прокуратура, Софийски градски съд, специализирания съд, Софийски данъчни служби. Ето това са ми, само ще ви покажа, това са документи. Това са само констатации на държавни органи и на съдилища. Само финалните констатации. Зад тях стоят 10 пъти по толкова документи и въпреки всичко 17 години преследване и все още нищо не е ясно. Просто ще ви кажа, че в съдилищата не правят записи на делото, подменят протоколи, изчезват доказателства. Това в съда, не говоря в следствие. От моя офис отмъкнаха огромна каса, огромна, и не я описаха. Това стана 2012 година. Сега 2025 и 2026 в съда отказват да правят запис на делото и после подменят протокола и после нищо не можеш да направиш. Това се случва сега. В същия момент някакъв украинец се появява, цялата държава не може да го намери. Преди това му съдейства, след това казва, той изчезна. Украинец се появява с една идея за някакъв строеж, намира един огромен горски масив, който е защитен от 3 закона, и натура, и за заменките, няма да влизам в подробности, но 3 закона го защитават, т.е. там не е възможно да има строеж. По някаква случайност той успява да изкара определени документи, които също абсолютно незаконни, и с тези документи започва да прехвърля и да почва да строи. Оттам всичко тръгва. Нотариусите му съдействат, банката финансира строежа, след което се намират и купувачи, и нотариуси, които да купуват на едни завишени цени. Какъв е проблема? И каква е връзката с вашите данъци? Връзката с вашите данъци е, че този имот е залегнат по някакъв начин в баланса на банката. А за да влезе в баланса на банката, за да почне банката да финансира строежа
по някакъв начин има оценка на този имот. Да, няма ПУП. Този ПУП е допуснат за разглеждане, но има много оценителски хватки, с които този ПУП, който е за 160 000 РЗП, да се вкара като обезпечение, като оценителя дава някаква оценка, която казва да, може да има ПУП. Няма да влизам в подробности. И предполагаемата цена е тази. Банката го залага в баланса, оттам нататък има издаване на инструменти и така 20-30 години това нещо е вървяло. Но като сме влезли в Европейския банков съюз, банките искат да имат зад дълговете и документите, които държат банките за кредити, да има реално обезпечение. И какво се оказва? Че земя, която реално би струвала 1-2 милиона евро без никакви обезпечения, е вкаран баланса на банката за 160 или 170 милиона евро. И какво се оказва? Че срещу тези 160-170 милиона евро стои един имот за 1-2 милиона гора, който практически не може да бъде построено каквото и да било. Но нашите бизнесмени са факири, държавата е невероятно изобретателна и с документите, които се издават и в последващите сделки на реални стойности, нотариално изповядане, се оказва, че видите ли, това е редовно. Но при една сериозна проверка на нашите банки се оказва, че множество такива сделки явно са правени и реално парите, които липсват от тези баланси, трябва по някакъв начин скоростно да бъдат вкарани. И тъй като в банките явно липсват тези средства, се налага правителството да вдигне данъците на българите и да урежда много разходи. Защо сега се случва? Толкова години това е вървяло, защото не сме били в Европейската банкова система. Как това започва да се узаконява? Чрез продажба на имоти на сериозни хора. Хората купувачи са от най-различни европейски и отвъд европейски държави, местни политици. Всички са сключили сделки на реални суми. Всички по веригата са си затворили очите и по този начин банката казва да, ето, имаме потвърждение, имаме сделки, всичко е наред. Да, началото на процеса е сбъркан, да, заложили сме определени неща под себестойност, но всичко е 6. Какво се случва де-факто? Банката отпуска един кредит, който е абсолютно необезпечен, а показва на Европейската банка, че тя има документи. В момента, в който Европейската банка поиска строителните разрешения, изваждането от натуретен подобни подробности, се оказва, че няма нищо. Това не е единичен случай. Това е държавна политика. Затова, по мое предположение, са арестували Иванчева, затова, по мое предположение, са арестували кмета Коцев, затова хора като мен са преследвани, за да не пречат на подобен тип схеми. И сега на вас ви се представя, че има някаква кражба, че някакви мистични чужденци са дошли от някъде и са ви обрали. А всъщност никой не е карал нашите хора да правят тези необезпечено с нищо измами. За да ви го кажа така, за да има строителство на тая територия, трябва всички документи да бъдат изрядни и да бъдат показани при поискване от компетентни органи в Европейския съюз. И тъй като европейските политици по някакъв начин могат да бъдат купени, то в банковите среди това е почти невъзможно. Още повече, когато нашите банки се опитват да създадат пари от въздуха. И това очевидно се случва точно когато ние влязохме в еврозоната, защото 30 години България с един стабилен бюджетен дефицит от порядъка на 3% и изведнъж се оказва 7 и нагоре процента. Всички твърдят, че не знаят как се е случило и съответно започнаха да валят скандал след скандал, само да се замаже случая, защото огромно количество необезпечено с нищо кредити са раздадени и затова имотите са скъпи и затова цените са ви скъпи, защото просто в България няма икономика да поеме тези огромни парични потоци с неясен произход, които минават през територията и които след приемане в еврозоната просто не могат да бъдат легитимирани. Колкото и да не ви се иска, тези големи далавери ги плащате вие с вашите данъци. Данъците ви стават все по-големи, цените ви стават все по-големи.
По простата причина, че абсолютно никой не му пука, че реже клона, на който седи. От мен това за сега. Дано съм успял да обясня на по-разбираем език, защо постоянно ще сте в такъв сериозен проблем. Пожелавам ви всичко най-добро и до нови срещи!